И така, добре дошли втори урок. Днес ще се научим да правим таблици. Ето, качество на български. Табле. Така. Място. Бордер. Равна. Значи 40 пиксела го слагаме. Ако не направите тия, може без пиксели да правите, но ако не го направите, таблицата няма да ви излезе. Само предупреждавам. Така. Така. Да видим първо с търа. Така, отваряме с търато. Така, не. Към тъда. Така и пишем. HTML, английски, HTML, PD. Сега показвам, сега вие ще си напишете каквото искате. Така. Тук пишеме, какво да пишеме? Тук пишеме пак тъда. Не пишете си каквото искате, CSS. Тъда. След това пак отваряме тъда. Пишеме PHP. Така. Отваряме си тъда. И съответно затваряме там де. Ctrl и S, за да го сейхнем. Launch Firefox. И ето, както гледате, ето станали HTML, PHP, CSS, както го направихме. Нали помните тук, така. Ако искате може да променим заглавието, ама така. Още нещо, което ще да ви науча е какво сега. Така. Още малко така да направим. Сега ще ви науча как да се правите заглавието огромно и други такива. Както гледате H1. Това е най-голямото заглавие, нали знаете, примерно където пише статии с много голяма, ще пишеме на първо място е. След това ще ви покажем как се прави такова. Чакай, че ми да мисълта. Лист, да, лист. Така. Чино. Така, тук ще го направим на 2. Колкото по-голямо числото става, толкова по-малко. 2 и сега ще видим разликата. 3. H, една разлика няма. Ще бъде най-малкото. H. Аре! Аз само да ви кажа, че съм на 9 години, не съм на 10. Ще в коментарите, че съм на 10. Но сега да не говорим за това, да си говорим за имейлчето. Така. И 10 до 6. Още едно контрол. Иде. Тук ще го направим обаче на 6.
6 и тук 6. Ctrl S. Така. Load. И ето гледате HTML1. Значи ето H2. Значи H1, H2, H3, H4, H5 и H6. Така, нали? Сега ще науча как да си направите лист. Така. Нямам скрол, това ми е много гадно. Значи, отваряме, пишеме. Значи, ако искаме да ни е all, пишеме all, за да ни е подреден лист. Ако искаме да ни е така, не с точки, кръгчета, трябва да ни е на U, но ние ще го направим подреден. All. И аз точно какво ще да показвам там, не текста ми на action. Чакайте да се сета, че аз малко така забравям. Border. Аз съм го забравил. Не, type, sorry. За да ми стане с римски. Или... римски, да, римски. Или... Пишеме си. Опа, стана сега. Ли. Показвам да я си пишете каквото искам. И така, 1, 2, 3, да, 4 сега. И си затваряме all-ото. All. Да. S. Reload. И ето. Значи с нещо съм забрал на правете това type. Сега ще го изтримиш нещо. И не е така просто. Да напишем с I. I Ctrl S. Да, значи аз съм объркал сам как се пише. Ето сега са ви римски. Като виждате, аз съм объркал как се пише кръг на английски. И ето сега са ви идеално. Така, и последното нещо от урока е как се прави линия. HR. Ctrl S. Here, Reload. И това беше. Благодаря за гледането.